Ама що е така? И чакай, как така сте спирали, бе? Къде сте спирали? Честно, човек, ако щеш ми вярвай. Честно ти казвам, спират ми и аз изобщо не съм шофьор. Седа си на съседното място и отива един един приятел и ми казва, без книжка съм, проверяват го, действително без книжка. И аз им казвам, с книжка съм и те, добре, пребирай колата. Тръгвам по на Шела, Ицо, нали сещаш Ицо кой е? Шандър Пикфил. Пряката газ, ама газ успоредно не по това. И виждам една патрулна кола и за да не я блъсна с 60 по пряката, разбираш, да я пребера бързо колата и в една букуджийска кофа. Ама ти казвам, букуджийската кофа. Ама до ченгетата. Абе ти чуваш, виждам патрулна кола, буркан, ама те свиват за моя слушателката си и аз я виждам 20 метра преди това и 60 км, аз не мога да спра. Аз натискам спирачката и виждам и последния момент преди да удара патрулна кола. Ти така да гледа. Удариш патрулна кола, братле, треси олигофрен. Чакай, малко, чакай. И аз С какво? Милко, пред сака работата, бе, Милко, бе, мамо. А той имаше, след това имаше... Машина няма го разправи, аз не слушам. Седи на леко на спич и съм на булкаста и казвам... Ела тук да говориш. Пиша леко. Да, леко. Без документи, без нищо. И те го спират, Атанас седи Насо, разбираш ли? И питат, нали, така книжки, доказвам. Ти викаш, аз имам книжка, давай. Точно така. Почваш леко. И те, айде пребирай колата. И ми дал да прибирам колата. И същите полицаи, по същата пряка, аз съм духъста, ама разбира. Ма не с този крак, бе. Абе, ти чуеш Ти викаш, ще бърка кръка сега. Аз знам с кой крак е гъстъл, знам много ясно. И какво стана? И какво стана? И виждам ги полицайите, върта веднага десен, разбираш една букуджийска кофа, ама от тия големите, не малките. Бум! Букуджийска кофа, ама се премети. И уния да гледа, докато... Уния направо шаш. Излизат и какво те викат? Да, излизат и викат, леле, вика, бе, ти луд ли си, бе, човек, вика, вика, минимум храна с 100. Ти разбираш. Вика, бе, ти чуеш, на километража пише 60, бе. И то баща. И ме бута е така заравнене. Вика, бе, как ще ми викаш олигофрен, бе. Те разбираш. И аз седа и така, разбираш, аз ще паника. Маме ченге. Викам, добре, викам спокойно, така и така. Викам, карал съм с 60. Така и така. Викам, айде. Викам, дай да се разберем. Викам, препирай колата, викай, отивай и си легай. Аз отидах, прибрах, ама ти разбираш ли, че беше 150 метра преди къщата да му пребере колата. Отида колата, прибрах и край. И там. А при братите сингето? Не бе, ти чуваш ли се, ти знаеш ли един път пак карам без книжка, бе, човек, аз ти знаеш колко път съм карал без книжка, бе, човек. Карам без книжка и по Витушка, значи Витушка и тази пощенска банка, къде я ограбиха. Сещаш ли се пощенска банка, къде я ограбиха? Спирам да си ете майката, човек.
Виждам ги по трамвайната релса е така. Значи както е по трамвайната релса и точно срещу мен. Спирачка от към дясната страна, аз съм хванал от към как беше то булеварта, където е на нагорнището, бе, Евлоги Георгиев, и правя десен завой и правя 30-40 метра. И те ги гледам по трамвайната релса, човек. Разбираш ли, точно срещу мен. И си викам, баси майката, разбираш. Бам! Спирачка, братле. И слушай така, ако щеш ми вярвай, човек, отворих си вратата на пътта на колата, и НДК, и НДК, градинките, разбираш, знаеш къде се спря? Ако щеш ми вярвай, аз съм супер бърз, ако щеш ми вярвай, на грабеж не мога да хвана. Ланец, 20-30 грама, бал съм и майката, аз дърпам надолу. На ланец не мога да хвана. На ланец, ако щеш ми вярвай, един път ме хванаха в 6-то районно и то нащо ме хванаха заради един шибан циганин човек. То бегаше като спортен бегач. Давай, патенце, На тия какво им каза на тия? На пожарникарите какво им каза? Циганина ме подгони заради шибания ланец, ако щеш ми... Защото взел ланеца от мене и аз най-накрая метнах ланеца и то Букук взе ланеца, разбираш ли, и фана ланеца и избега с ланеца. А като се подпали доле, какво им каза на пожарникарите, като дойдеха? Какво им викаш? Ходи? Какво казахте? Влизат и какво им каза? И те какво ти викат? Те видяха кантал. Слушай, казах им, влизайте в стаята. И он какво ти вика? И он е буденали някакви тия малки планци и вика, трябва малко да подгасиме. Фана и свърза, нали се ще свърза. И какво му каза? Абе ти нормален ли си? Абе ти луд ли си? И той тръгна да отваря вратата и вика му чакай да се мръдна, бе, Букук. И то братле, се тръгна страни. Значи, Няма нищо. да, и то братле се тръгна страни такъв. И като отвори вратата, нали сеш, че влиза кислород, аз съм с съчак, сеш се дървен от кол. То се възпомени, братле. И като пламна, мене ме отгори направо, разбираш. Мене като гранаки не скопа и след това тия рани са ми това, разбираш. Това е крокодил. Ако знаеш какво е крокодил, това и това е крокодил. О, Кристияне. Абе, мани бе, идиотска работа. Съди пожарник. Идиотска работа. Съди съседи, нали те не са присъдни. Отсъди ги ти, че да си ти помогнали. Дали дължи да ти помогнат. Абе, чуйте.